емоциите от спечелването на тази награда са изключително големи, защото не очаквахме, камо ли два пъти да ни поканят на сцената за 2 награди. Беше голяма изненада за нас. Със сигурност общото между проектите е контекста. Средата е все в едно и също село, село Карпачево, намесите са в съществуваща среда, а различното е инвеститорите и процеса, през който минахме, съответно, за да се появят идентични и различни проекти един от друг. В нашите проекти вкарваме автентичността на старите сгради, не е целенасочено, просто е проява на един процес, през който преминаваме и стигаме до заключения, в които решаваме да го запазим като ценност. Всяка сграда има своята ценна характеристика и просто бъде жалко ние да я заличим с един размах. И затова това е, как да кажа, един от акцентите, които прилагаме в намесите си. Всъщност не съм мислил да отправям послание, надявам се всеки да разбере каквото чувства за себе си и правим проектите, защото вярваме в тях и ги правим такива каквито са, защото това е нашия подход. Ако някой реши да повярва в тях или се припознае, това е супер.